И здравейте хора, аз съм Александър 1.1040 долна черта ProBG. Днеска ще играем втори път 3 смесени игри. Първо ще почнем от новата игра на старата игра, след това пак училището на Мис Circle и за последно тая игра. Да стига толкова колебания, да почваме първо от тая игра. Нека да видим новите неща. Да, нека да се оправят цвета. Имам си друг кос. Добре, че трябва да включвам. Сега толкова колебания да почваме нивото. Той го минах, съжалявам. Да започваме. Фил! Играти то топ снак. Съжалявам хора, ще пропуснем тази игра. Почваме училището на Мис Circle, което ще бъде бъгаво. Направи ги бъг, да бъгна театрите, да направя той плюс това да ги няма. Само Мис Circle да бъде като NPC. Сни сега трябва само няма ги и тя само Мис Буми, Мис и да, другата учителка я няма, само тях. И аз си мислех през цялото време един път, че чаках няколко пъти в басейна, никой няма. Айде, та се е гневирала. Така че я бъгнах, то веднага се бъгва. И сега ще ви кажа, ако дадете на всички учителки Орио, ще ви кажа какво става. Танцуват! Но това видео ще бъде кратко, съжалявам. Това видео ще бъде много бавно, съжалявам. Минаваме тези въпроси и се махаме от тази игра. То сега е бавно той. Самото таймерче, но да започваме. Бързо да зареди. What the fuck? Знам, че няма да се вижда и така, но съжалявам, ще мине бързо видеото.